Bien, je peux vous faire une petite démonstration si vous voulez. Comme vous voyez maintenant quand je parle, maintenant, vous écoutez la sonorisation de mon voix. Si je commence à chanter avec la main, alors je chante comme ça. Mamma mia dama. Vous voyez que la sonorisation est la même. Mais il y a bien des gens qui parlent comme ça, qui ont une voix déjà posée dans leur tête. Ce sont des gens qui parlent comme ça et ça c'est tout à fait normal pour eux. S'ils commencent à chanter, ils chantent « Mamma mia ». Ça c'est déjà une voix qui est poussée et ça c'est tout près du leur technique vocale. Eh bien, si on est là, des gens qui parlent comme ça dans la main, ça c'est aussi une technique vocale. Et ils chantent « Mamma mia ». C'est pas bon, d'accord, oui, mais ça existe. Alors, avec tout ça, je voulais vous dire qu'il y a plusieurs techniques vocales qui sont naturelles. La question est de choisir et de trouver la meilleure, ce qui est intéressant, et de faire avec ça quelque chose. Концерт беше невероятен. С камбани започваше ортодоксалната част на концерта. Здравко преди концерта беше така напрегнат. Той винаги преди всеки концерт е бил напрегнат. Винаги гледаше всичко да бъде на местото си, да почнем на време. Да бъде всичко перфектно, защото той беше професионалист от голяма класа. Концерта мина много добре. И след концерта се прибираме весели, щастливи, доволни. И когато пристигнахме пред хотела, където спяхме, вече Здравко Михайлов там получи масиран инфаркт. Ние всички бяхме съкрушени, но искахме турнето да продължи, искахме да довършим това, което той беше започнал. Пеехме с сълзи на очи. И той до ден днешен е с нас. На всеки концерт имаше свещ запалена на сцената, в негова чест. Представете си как сме пеели. И да се станеш на сцената, без да го има него вече. И да пееш и да даваш на хората това, за което си отишъл там. Той беше човек, който много се раздаваше на сцената. Той знаеше какво иска Здравко Михайлов. Той обичаше фолклора, обичаше това, което прави и твори. Той се раздаваше. Имаш чувството, че за него фолклора е малка територия, в която той може да се разгъне. Това е действително много голяма загуба за хора и всичките колежки го преживяхме. Нямам думи да ви опиша. Баща ми Здравко Михайлов безспорно е човека, който най-много ми е повлиял за формирането ми като личност. Аз още от дете съм присъствал на негови репетиции, виждал съм го как работи. Наистина имал съм възможност да контактувам с него и с музиката си от най-ранна възраст. Когато той почина, донесоха неговата урна. С един рейс, аз поех урната и направих емоционално изказване, че ще продължа работата с този хор и няма с смъртта на човека да има смърти на това дело. И просто месец по-късно вече жените, като са певици от този хор, ме гласуваха доверие. Ме избраха в техния диригент и аз поех един корона, при месец по-късно направих дебют с Париж. Това е нещо, което винаги съм искал да правя. Никога не съм си представил, че на такъв ранен етап ще ми се наложи да се занимавам. Първо винаги съм искал да се занимавам с дирижиране. В момента, в който е починал, се следва дирижиране, само че построя дирижиране. В Нью-Йорк, че на такъв ранен етап ще ми се наложи и
да бъдем откровени, не съвсем до там подготвен, да се занимавам и да дирижирам хора и да правя дебюти точно в Париж, не съм си го представил, просто така се случи. Съдбата на този хор след смъртта на Здравко Михайлов. И много се зарадвах, именно че неговият син Илия Михайлов продължава това голямо дело. Когато аз разбрах, че щафетата е поел сина му Илия Михайлов, много се зарадвах и се учудвам как този млад човек просто се бори в днешно време и то за хорово пеене. Среща с Илия, когато дойде в залата да застане пред хора да ни дирижира, трябва да ви кажа, че той мен специално веднага ме спечели. И аз му казах, че целият хор заставаме зад него. Хем меко къде сега това се получава, хем с много цял. Значи същото нещо, една силата беше преди малко, като достигнахме високите тонове, където имахме възможно най-наче. Същото нещо, пак търсете цвета с управи. Цвета на звука, много важно тук. Предизвикателството, бидейки да се занимавам с фолклор, за мен е голямо, но може би именно за това се занимавам. Когато фолклор е музикант, това е да открива от една музиката. Традиции на музициране е доста близка до класиката, тъй като класическата музика е едно универсално естетическо, една универсална естетическа категория. Класическата музика, класическото музициране е универсално естетическо музициране, което би могло да се приложи към българския фолклор. Просто тематичният материал, самата музика, суровия материал е безкрайно различен в фолклора и ако може по класически начин той да се интерпретира, не само класически модел, това за мен е много интересно и много любопитно. Запазвайки традицията да се избяга от това, което може да направим. От друга страна, разбира се, това са песни, които са познати на цял свят, някои от класическите произведения, песни, които са печелили грами, в много милионен екземпляри продадени, аз се опитвам да им дам един нов прочит. Един прочит, който е 21 век. Това, което е специфично в българското женско фолклорно пеене, безспорно е звукът, начинът на звукоизвличане. За разлика от Западна Европа, където гласът често бива подпрям от диафрагмата, с цел да се получи тъй наречената белканта, така се реклама за италианската музика, българският звук, начинът, който пеят българските жени, е гърлен. Тоест, бих могъл дори да кажа, неправилен от западноевропейска гледна точка. Тук бих могъл да вметна в защита на българското звукоизвличане, че той е значително по-стародавно, отколкото западноевропейското, тъй като то съществува от над 10 века, докато белкантото, както знаем, започва да се развива за първи път през 18 век. Звукът е нещо, което е неповторим, начинът, по който се пеят, другото нещо е характера и спецификата на българската песен, шесте основни фолклорни региона, които имат едно изключително разнообразие, правейки от нашата малка страна една ковчежница на изключително богат и разнообразен музикален материал, което е предизвикателство за един диригент. Разнообразен и богат материал, който някой от този материал никога не е бил интерпретиран до момента. Това е като все едно всеки ден човек да намира по една малка симфония от Моцарт, която никога до момента не е бил. Yeah.
много хора. Най-малкото участниците вече по едни или други причини не са същите. Аз мисля, че имаме около 30 или 40% нови хора, което е съвсем нормално и естествено. Нови, предимно млади хора. Това е едно от нещата, които най-много ме радва. Също така мога да кажа, че след 5 години все още най-големите имена солисти, носители на традицията на българската народна песен са все още участници и повечето от тях единствено само в този хор. Тъй, че тази комбинация между различни поколения в хора има 3 поколения. Има много известни солисти, дами, които са на една благородна възраст. Има основното ядро, които са обикновените солисти. Мари момичета. Таланта, опита Илия Михайлов е новото време. Той е много талантлив, той е пълен с нови идеи. Той ще постигне много, защото той усеща нещата по свой начин, пресъздава ги по свой начин, което мен специално ме кара много да вярвам, че той ще направи от този хор нещо още по-голямо, за което баща му е мечтаял. И Илия ще го постигне. Ритъм и темпо. Ритъм и темпо. Значи ритъмът да не пада, особено когато имаме сопрани. Моля ви се. Да, си да направим от ми. Готови ли? Смете си хубаво от тон да прозвучи добре. И ще дем.
ваше време.